Малко ти треперят ръчичките нещо. Това от кеф ли? Да. Ето овеното на риба е най-отпускащото нещо. Здравейте, твичери! В момента сме в магазина Twitch Fishing. При нас е дошъл ванката. Сега ще съберем цял сет за едно хлапе. Ела тук да обясни какво си открил. Момчетата бяха на водоема в Требич. Аз докато хвърлях, те хвърляха около мене, обаче едното хлапе докато хвърляше и някакси влакното му седеше много странно. И аз се загледах в него и навивайки погледнах, видях, че той е 0.45 монофил. И стигайки до монофила, вече започнах да гледам линийката, надолу линийката. Фибростъкло, въдица, която се оказа, че е на дядо му. 90-та година. Я съм бил с такова. Не, 90-та година е била на 30 години. С такива железните бринки. Така, тежка макара отдолу около половин килограм да може да му балансира. И отпред вирбел ето такъв завързан, като момчето каза, че сега прохожда, обаче по принцип обича да лови на плувка. Да. Но пък неговия приятел беше с... малко по-така оборудване и беше малко... Да, и тебе идеята ти е сега да хванеме идеята да го оборудваме. Идеята ми е да хванеме да оборудваме и неговото приятелче, за да бъдат едно към едно, защото един я беше хванал, другия не беше хванал. Е, другия няма как да хване с това. Няма как да хване с това така, макар че можеш и да хванеш, защото му гонеха блесната отгоре. Вирбела му гонеха. Гледа ги през очилата му гонеха, а вирбела да шот блестеше. Теса, то няма представа, че аз ще отида там и че ще го изненадаме, че изобщо ще му подариме нещо. Въобще не знае, така че мислим да му подарим цял Twitch Fishing Box. Сега ще го събереме с въдица, макара, приманки за ерия риболов, изобщо всичко. Се включи тук Иван Рибата, аз и... Румен Протин. Румен от Протин и той иска да даде пари за хлапето. Той фулира стъкла. Помежду другото, отдавна ми е предложил да фулираме на Аделин Бен. Чакам да ми дойде новата кола и отивам и аз при него. Топе човек. А малко реклама на прия колега рибар. Те сега почваме да го събираме, значи аз предлагам да вземем една тротен пърч от 65 кинта. Значи хванал съм повече риба с нея, отколкото германците с стелите и как се водят там. Е, не спря се бе, топ хейтър е тос, ама ми е дошъл с добра кауза, какво да го правим? Ай, лайн Шимано стела! Не мога да го изгоря! Дай една FX, че я вземем на хлапето. Гледай ме! Навито! Ама това е със единица, брат. Не, дебел. Така, не, неговата 0.40-ката, това ще му се стори направо конец. Няма да го виждаме. Много на хлапето. Е, това ще се балансира страхотно. Ето го ефекчето. Събираме му така. Дай едно вълканце. 0.3 да му вземем. А, 0.3 ще се изкефи. 0.3 ще се изкефи за пастървите. Е, едно вълкно 0.3. Бобка, дай нещо подходящ кол, брат. Дай му от скъпото, Румен плаща. Сега ще изтеглим печелившите от играта с приложението Fish Surfing. Ако не знаете за какво става въпрос, Fish Surfing е приложение за риболов. Може да си го изтеглите долу, има линк към коментарите. Ангажирах създателите на Fish Surfing да си харесат 4 български снимки и аз ще ги публикувам във Facebook групата. Кова е снимката, която харесате най-много вие? Ще спечели въдица Nord Stream Invict акт с акция по избор. Това са снимките, които те избраха, а аз лично избрах една от снимките на Twins Brothers да спечелят малка кутия. Twins Brothers са малки влогърчета, братя-близнаци, които видях, ще са споделили също снимка в приложението и реших да им дам кутията на тях. Радвам, може да видите техния YouTube канал долу в описанието и в линковете. Скоро ще пуснат апгрейд, с който ще може да видите и дивите водоеми в България и да ви е по-лесно да си изберете къде да отидете за риба. Аз качвам моите снимки там преди на всякъде другаде. Обстановката е много приятелска, няма хейт коментари, защото изобщо няма коментари. И виждам адски много снимки на рибари, които не ги виждам никъде другаде във Facebook или в Instagram, а ги виждам в Fish Surfing. И се радвам, че станахме едно голямо българско общество в това приложение и се получи много яко, направо пръснахме панаира. В световния топ 9 бяха почти само българи. Благодаря ви за подкрепата. Ай, продължаваме! 0.17, е ли много тънко? Е, тънко е, сега отиваме на 0.19. Дай 0.19. Добре, ай дай 0.17. Абе, сега, айде. Ти го прати на състезание, хлапето. Ще ходиш. Бобката е състезател заради това, добре. 0.17. Слушаме състезатели. Да не се окаже някоя скрита лимонка, като го гледам с каква въдица хвърляше и да вземе да
почне да ги чегърта Боян Ярков и компания. Възможно, възможно. До миналата година и ти лоши с 10-40. С 10-40 и с на Пепи Лаков ларвите и си ги топеше в собствен дип и ловеше с 10-40. Ловях си ги, 10-35 беше въдица. Добре, извинявай. Извинявай. Обаче беше HD твърдата. Усещах само камъка или много пастърва голяма над 1 кг, когато се закачи сама. Иначе... Така, това е основното за комплекта. Въдица, макара, вълкно, повод и карабинки. И от тук надсетне вече следват примамките. Тук сте готови. Дет се вика тук. Макарата 45, въдицата 65, той 10 кинта, вълкното 26, 136, повода някъде към 10, с това 15, общо взето до тук сме около 150 лева. Веднага ви казвам аз какво ще му сложим. Аз веднага ти казвам с такава Nordstreamско, която ми подарихте вие. Хванах пастър. Кой ти подари на тебе Nordstreamско? Той ми подари Nordstreamско. Ти не му подари на тебе. 2 кг и 200 грама. Е, знам какво да му дам. Коя беше? 2 грама и нещо беше с черното гръб. Черно гръбче беше и отпред беше лилаво. Аз шторка имитира. Точно е такава, само че беше 2,4 грама. Значи е тие, дето са двуцветните. 2,4. Точно такава. Ти е тази зелена и от тук е ярко оранжа. Не, аз знам какво да дадем, обаче вие точно тия много ги подценявате. Айде, дай. Я пих ти да видим. Е, това е. Виж даже как се скрити тук. Ти си ги скрил? Не съм ги скрил, просто ми клиент ги е скрил. Да, е това е нещо много важно и е това също. Добре, тие двете. Да. Динята и... Динята и оранжево с бяло. Оранжево с бяло. Ей, абе, я гледай оранжево бяло и от тук е... Мега розово, добре. Най-препиване. А може ли за нея после една? Не. Ти ще от 10-40 ги ловиш на тебе, само някакви деца са мега неловящи. Е така, буба ще ти дам на тебе, да си топа на топа. Буба стройка, ма не дават стройка, тя е стройката, я трябва да и режа куките. Е, това е много добро. Черното дете прилича на бръмбър, че ще може да си лови кленче. Той те първо прохожда в спининга, да, нещо, което да може да си лови на рекичка момчето, защото не е сигурно, че ще ходи само на требич и суходол и разни подобни такива водоеми. Ма то не е лошо и ние да му дадем и някой лев да си ходи по това, бе. Ами това да имаме 100 вече ще го прецениме. Поне да има 3 такси, те тия такси ги направиха. Тия такси ги направиха колкото 10 весни. Да. Делкаме на 3, аз ти и Румен от Проти. Точно. Ма ще включиме и Марто, бе. Той е Марто Алаш. Марто като види дете и си раздава примамките и после остава без примамки. Предпочитам да дам за по 100 лева на 10 деца, отколкото да си купа една стела. Ей, това сте на стела. Убий! Е, тия ще ги ядеме на пича. Е, тия двете. Джагъра джугъра. Ама дай за неговия приятел да му подариме две пакетчета. Едно такова. Айде и за него две. Той викаш си има такъмчета добри. Такъмчета си има, ама си нема силикончета. Дай Бобка едни куки, да. Като за камоли. Без отежнение, да. Аз в багажника имам повече силикони на лаков, отколкото имате в магазина, само да ти кажа много. Ето то ние вече не е поставяме ни един, да не е по-трудно. Помежду другото, това ще ми е първото ходене на требич. Никога не съм ходил, карали са ме хиляди хора по състезания, е така. Той ме е карал 150 пъти, он е другия Ники Брадата. На 151-я поддаде моето момче. Да. Излагам. Що за добра кауза? Заслужава си. Добре, Бобка, дай един класьор, брат. Е, това е едно класьор, че му даваме да си държи клатушките. И е готов за платените пастъри. Има около 10 клатушки, камоли, силикони и друго, какво трябва да му сложи. Аз знам какво. Е, това нещо. Това ще му е много полза. Кохерче. Кохерче. Ей, да, за сета. Край. Имаме го. Кохера ще го ползва и неговия приятел, защото неговия приятел кохер нямаше. Да, това е много готино. Кохер е много. А освен това и аз нямам кохер и ще се върта около тях. Бобка, не ми използваш кохерчето. Да им ползвам кохерчето. Дай му на това един кохер. По една бандана ще им дадем на пичовете да си имат. И може си купиш ако искаш. Добре. Аз ако бях дете, щях да се изкефа на някакво воблерче. Независимо дали ми върши работа или не, просто една изкуствена рибка трябва да му сложим. Някаква е яка. За река да му сложим една така. Една твичингова на Lucky Craft. Добре, един хъмбек. Да. Той му дай. Да, това е за река за течение. Ай, едно воблерче се кефи за пастървички. Сега ще му изпукаме една много яка въртележка. Даже и аз нямам така. Ети ръчно изработените от румънците. От тях имаме десетина, ама това ще е пребиване, гледай го.
Та малка люспа ще ги отрепи. Та готина люспа. Тя тая люспа ще ги отрепи на трепич, само трябва да ги отрежеме двете куки, защото там дават само на една. Така ли? Ще го науча как да. Ще ги резна с клещите веднага, няма никакъв проблем. Тук. Сетчето мисля, че е прекрасно. Седиш ли се? Да, то помежду другото е по-хубаво от твоето стане. Аз нямам толкова много. Айде, сета е готов. Айде сега да ходим да подарим на детето целия сет, да видим как ще реагира. Той изобщо не знае, че ще идвам аз по него. За него сигурно знае. Не знае си. Бато. Дей как хапат. Хапат да копа, не казвам. Има ли момчета? Здравейте, пичове. Има ли нещо? Няма. Няма. Нищо ли не излиза? Кълве ли бе, тигри? Има ли бе? Няма. Що? То батко ми каза, че си фен тук идваш и ловиш пастъри. Да. Обаче нямаш чита във въдица. Да, ползвам на дядо ми. Та, на дядо ти ли? Ама тя да. Тая е много хубава. Е, от едно време е била страхотна, аз и аз имам такава. Обаче тая за тук няма да ти стане. Я дай да я пром. И аз имам същата така от баща ми. И тя бая тежи бе, копа. Да. С този батко, Иванчо и с още един решихме да ти направим подарък. И то от Twitch Fishing Box е за те. Благодаря. Може да отвориш, да си го навиеш. Благодаря. Виж какво има вътре в него. Много ви благодаря. Ба дал бе талванка ти е като твоето. 0.50, но направо е супер. Тя си е като за теб. Като за подложка ще му стане отдолу. Е, тук си имаш всичко. Е, тук само че банданка има на... Твоето приятел, че заповядай. Благодаря. Ти каза ли му, че ще идвам? Не, не съм му казал. Или, а ти знаеш ли? Знаеш ли? Не. Е, бро, значи изненадата е била пълна. Верно ли не ти каза ли? Не. Да. Ще си го последвам. Да. Да, ето е висяка. Имаш си абсолютно всичко, да ти трябва тук. Имаш си макара. Да, ако върнеш и за твоите деца, пак да я извадите. Всичко си имаш. И клад. Може ли? Бе, тия си почнете. Гледал ли си клиповете на Twitch? Да. Браво, браво. Благодаря ви много. Моля. Направо си навива и си почва. Да. Мишо, не си ли му навил в окното, бе? Не съм, бе. Ей! А дали не забравя? Ей, той ще му го навия, ако успее. Ще трябва да видим колко метра да навием от тези. Ама ти виж какво тука, тебе дори да ти удари, виж тука куката как ти. Трябва да си оправиш. Тя не е моя. Та е клатушка ли? Да, моят приятел ми я даде. Сега имаш? Да. Всичко имаш. Е, сега вече имаш клатушка. Мерси много. Е, тук отвори си класьора. И вече си имаш и твои си клатушки. Даже може и да не събирам. А? Може и да не събирам. Може и да не събираш, да, имаш си. Благодаря много. Стъпно. Моля, жив и здрав, успех ти пожелавам. Тук да ги убиеш пастърите. Да се запалиш още повече по спининга. Сега ти пожелаваме да хванеш първата риба с такава въдичка, да видиш какъв е усета. Мерси много. Аз по вашите видеа се запалих по спининг риболова. Така ли? Аз лично бях на плувка, обаче като гледах на спининг вашите видеа и почнах. И се запали ли? Да, обаче нямах спининг и взех на дядо. На дядо ти. Това как се спира? Да, ето важното е да имаш желание, иначе всичко друго ще го постигнеш. Както казвате, не трябва да си изяждаме мечтите. Ти ще можеш да си сложиш подложка да си навиеш? Не бе, служи му бе, то ти не можеш, той ще може. И тогава какво ме карате като не мога? Успя ли да хванеш някоя риба тук? Или още не? Хванах само една, обаче това беше миналия път. Беше малко пастърва. А, какво става бе, нига? Нали нямаше да дойдеш? О, нига, ма френд. Тук ми е домашното бе. Само пречупах през реката и съм тук. Верно ли? Да бе. Ще гледаш видео. Де факто взимаш една друга макара, пренавиваш си в окното и слагаш повече подложка, за да ти стане. Виеш ли тая макара докъде е на вид? Mm-hmm. До ръба на шпулата. Даже не го слагай до ръба, ми малко под шпулата. На 0.5, за да можеш да изхвърляш по-надалеч. Навивай още. Я гледай детето колко си му е кеф и направо си направи всичко. Благодаря ви много. Шом ти е кеф, хващай си, лови си, за кефа ли става? Е тук да си ходите с твоя човек, си лови. Тук кефалчета, не ходите ли ловите някъде? Кефали пробвахме лятото, обаче е много слабо. Да. Иначе другото хубаво място пак за пастърви е нагоре към Безден. Така ли? Има пак. Вие сте снимали там с вената и... А, на Безден? Да. А ти ги знаеш тия геймерите ли? Да.
Не, принципно чувал съм ги, обаче аз не играя толкова много. Не играеш игри? Да. Предпочиташ? Рядко. Да. Предпочиташ да ловиш риба? Да, или да изляза навънка с приятели. По-добре. Ето веното на риба е най-отпускащото нещо. По-добре от игрането на игри. Кой ти е любимия клип от канала? Ами имам много. А, тебе? Имаш ли някой да е такъв? Любим? Не. Тези от острова на прасетата. На прасетата, много... големите штуки, много ме изкеф. Тие ли ви да. Кеф? Това последни? Да, са огромни. Той днеска има видео. Ще го гледам сега, като се прибера. Аз заради това закъснях и не можах да сутринта, за да мога да го направя. Малко ти треперят ръчичките нещо. Това от кеф ли? Да. Той гледа и си разкова. Да, направи му и на него. Резни му, направи му. То това няма разене. Дай, ще опъна. Айде. Айде, браво. Аванса проваряваш. Аз съм му го затегнал като за амури. Ай, сега е една риба да хване. Тая пръчка, където лови до сега с нея, на дядо ти ли е била? Да. Тая пръчка след някоя година ще е по-скъпо от всичката тай хока. Със сигурност. Сега е по-различно усещане, да. Това. Одебе ми се изморяваше ръката да я държа, сега вик ще ти е по-леко е ни успех. Радвам се, че се запознах. Ай, се видиш във видео. Чао. Айде, чао. Ева, че му помогна на приятел, издържа до последно да не издадеш. Супер е, супер. Имаш ли какво да го сложиш? Клико. Колко ти дължа? Супер. Аре, Ниви. Аре, мен. Ай. Твичове, в Twitch Fishing нямаше черен петък, но ще има дървена Коледа. От началото на този клип до края на празниците ще може да спечелите 300 награди. 5 въдици, 5 кутии по 100 лева, 5 кутии по 50 лева по избор и над 300 силикончета. Всеки Twitch Fishing Box печели. Няма губеш Twitch Fishing Box, отзад има късметчета. Нека силата на слуката бъде с теб. След като снимаш твоя улов и го качиш в интернет, ще прекръстят социалната мрежа на Трофейсбук в твоя чест. Днес в блатото те очаква своят печеливш фиш. С тази кутия речно чудовище ще открия и какви ли още не такива готини късметчета, които ще ви се паднат във всички кутии. Така че ви пожелавам успех с въдиците и с кутиите от 100 кинта. Ако останат късметчета, продължаваме и след Коледа, пичове. Със сигурност ще останат късметчета, така че ще има януари, февруари, може би ще стигнат късметите до март. Така че може да си поръчате Twitch Fishing боксове долу от линка в описанието или в коментарите. Не забравяйте да споделите и снимка в приложението FishMap. Не забравяйте да изтеглите приложението и там може да спечелите въдица и кутия. Долу ще оставя линкове и за него. Изобщо ще има яко награди, така че участвайте и в двете игри. А тепърва почва Twitch Fishing Коледата, хора, и почваме да обикаляме в някой от градовете. Всичко това, което ви казвам, и тези подаръци, това е благодарение на всички вас, които пазарувате от twitchfishing.com, които сте членове на канала и ме подкрепяте. Без вас това нямаше да е възможно. Ай, чао и до скоро! Ай!